Бебен. Да, мамо. Бебе. Бебе. Да, мама. Те ръчичката, малката ръчичка. Малката ръчичка. Малката ръчичка. Какво гледаш, мамо? Какво видя там, мамо? Да, бебе. Малка буза, буза, малка буза. Очи сме шокирани. Кой ни щипи бузите? Кой ми щипи бузите? Мама ми щипи бузите. Ти си най-сериозната бебе на целия свят. Ми да, много сме сериозни. И се върсим, имаме бръчка на въсеното бебе. Беба, не запрате ушичките, мама. Беба. Бебичка. Бебичка. Дзак, мамо. Аз съм зад телефона, мамо. Стига го гледа този ужасен, страшен телефон. Да, мамо. Я кажи сега. Какво имаме да кажем? Хлъц, казахме. Хлъц. Хлъц. Пак ли хлъцавица, майка? Ой!